Пък да ти ли е салфетка? Айде, Сливо ще мине. Снимай я, човек. Снимам, бе? Дай! Снимам в момента. Спокойно минаваш, спокойно. Ай сега върти малко, върти. Обратен към мен, към мен, към мен. Леко, леко, леко. Бавно готов, бавно. Сега ще ти падне гумата, спокойно. Готов си. Бавно. И върти към Иван малко. Айде, това е. Сега вече към нас, към децата и към мене. Давай! Готово. Минали. Не много, не много! А така. Ай сега давай. Ама не много, защото задната гума ще се качи горе. Хайде, лато. Още малко изправи волана, нататъка. И сега да внимава как ще пусне гумата. Задната гума се качи на ръба на горе камък. Ай, върти! Върти пълен дясен. Пълен ляв. Пълен ляв. Спокойно, сега ще падне гумата, не се притеснявай. Гумата отваря, но минава. Падне гумата. Дясно. Ще мини, само че пълен нататък. Ще мине, ама давай. Леко, готов си, свали я гумата. Браво. Това е. Супер. Сега това камък. Давай насам. Айде, Аче, ела сега. Значи вече Това беше. Може да спираш филмчето. Може да го спираш.